Здрасти, хора! Днеска да чистиме. Като знаете кой ме чисти, се нима де, извинявайте, хора. Бручиче да ми вейдат. Челендж. И имаме едно лабубу. Ето. Ето едно лабубу. Утре да ми дойде истинкото лабубу. Така че. Сега, хора, идвайте с мен. Здрасти! Това ми е на бручичеда ми колелото. Така че и аз мога да го използвам от него, но понекога не ми дава. Със сигурност, хора. Идвате сега. Това е на бручичеда ми масата. Ама не гледайте това, че брат му го чупяде. И сега това е едно бебе, едно малко бебече. И сега вижте лабубото ми как моята стои. Наистина, моята стои е много сладка. И ако знаете какво е това, да не си мислите, че това е от гълъб гумното, не е. Не, това е просто боя. Да, боя. Боя, да бодисва, не да това бодисва. Батко ми той. Не, бебето, да. И валтата ви поканеш. Да, не ли ми... Ето тук ни са колелата, нещата. Стартен. Първото ми колело беше това. Синьото. След това второто ми колело беше то червения. Първото ми колело беше... Третия ми колело е то. Хубав е, леле. И това е първия на бручичета ми. Това е... Имам още един набор. И той ми е набор. Не бручичет. Набор не е. Същото ми е бручичет. Така че това му е първото ми колело. Има още една тротинетка. И тротинетка на бручичета ми батко ми. И аз имам две тротинетки. И също да знаете... Три тротинетки и едно колело. Добре, и ако знаете, че тук отгоре, тук опитваме да отиваме до морето, да взимаме там риби, да ядеме. Полезно е за костите ти даже. Добре, илате. Виж розите ни. Не гледайте на тази роза, че е бручичеда. На бручичеда ми бебето, малкия, е скъсал розите. Ма, тарес, тото.